Нещо друго, да. Та ще ви представя един мъж, който всички жени въздишат и с право, когато стане въпрос за него и когато го видят. С него си говорим за много интересни неща, за ученически любови, нещо, което елементарни неща, примерно къде държи портфейла си и разни други такива всекидневия. Абе, вижте какво, когато е Юлиан, е голяма работа. В случая това е актьора Юлиан Бергов. Намираме те на поредната снимачна площадка. Снимате филм, в който сигурно съм, че ще има забавление, но ще има ли нещо по-различно? Може би драма, може би тъга към миналото, когато сте били по-малки? Дай ми ги всичките тези неща. При наличието на толкова комедийни актьори, неминуемо да няма смешни моменти. Има много неща в миналото, не случили се, неизговорени, довели до някакви катаклизми в днешно време. Нещо, което е нормално, просто често забравяме, че трябва повече да комуникираме помежду си и да решаваме проблемите си. Нещо, което се е случило в училище, в студентските години, останало неизговорено, може ли да промени живота на един човек? Да, определено. Ако в училище се случва някакви неща и с течение на времето поддържаш контакт с тия хора и водите някакви разговори, винаги може да се намери някакво решение на някакъв проблем, който е останал далеч в миналото, който да не избухне след време. Тук намесена ли е любовта от училище? Всеки като малък изпитва различни емоции, понякога е разбран, понякога не. Да, и най-хубавото е, че има моменти, в които се изконсумират така наречените пропуснати полси. Значи, може да се случи нещо интересно на едно такова парти? Винаги, на всяко парти се случват интересни неща, още повече с хора, които не си се вижда много време. Ти като малък в училище от срамежливите момчета ли си бил, когато харесваш някое момиче? Аз и сега съм от срамежливите. Това има ли лошо? Не, напротив, много е хубаво. Трябва да се отнасяме по-отворено и по-чисто към хората. Тук са се събрали голям актьорски състав, всички добри, известни актьори. Това помага ли ви, че се познавате, че сте играли, понякога пречи ли ви, защото всеки е голяма индивидуална личност, доказала себе си? Не, не пречи, във всички случаи помага, защото много бързо се стиковаме. Не може да пречи, защото тези актьори са снимали много и са играли в театър много и всеки спазва личното пространство на другия, отнася с уважение, разбиране, понеже комуникацията между много хора, ние сме наистина човека, така че много лесно и бързо върви работата. Разбира се, за всеки е проблем, когато почти целият филм са нощни снимки. Това е един от малкото дневни епизоди. Кога ти се иска да избягаш някъде сам, далече, с мотора, в гората? А, правя го често. Даже сега ми предстои едно турне, на което ще отида с мотора, за да мога да се разходя. Не е ли страшно по улиците? Мотора, изпреварват коли, всеки си гледа пътя, не винаги внимава. Когато има толерантност и разбиране, мисля, че това е основният проблем в пътното движение, да има повече толерантност. Тоест, аз това съм го казвал не веднъж и така и го мисля. Не винаги черният джип, който идва от среща, срещу теб, в твоето платно, не винаги той е мутра или големец или ти взима личното пространство. Твърде е възможно да бърза за болница, не дай си Боже, да кара свой близък или дете. Тоест трябва да отстъпваме в такива моменти. Давам най-елементарен пример, има много такива, но трябва да отстъпваме, според мен и поне аз така постъпвам в такива моменти, за да може да не се стигне до стълкновение, не дай си Боже. Понеже така гледам този шармантен костюм и джобовете, ти къде обичаш да си носиш портфела, телефона в джоба или носиш чантичка? Редовно си го нося портфела в задния джоб и редовно си го губя. Ау. Да. Връщат ли го? Случвало ми се, но мисля, че еднократно беше. Да, само веднъж ми го върнаха. Да. Колко ще е горещо лятото за теб? Ще има ли време за емоции край плажа? Надявам се да има такова време, въпреки че много рано ще прекратим почивката, защото предстоят репетиции в Народния театър, които трябва да се реализират в края на септември в вид на представление. Как го каза да се реализира? Въпреки киселата физиономия на Дарко, прекрасен е Юлиан. Не е съвсем съвършен, защото е, знаем е клубната му принадлежност, кой отбор хареса, но това е нещо съвсем различно. Да. Не дай да се купориш. Да. Сега, странното е, че в петък ли беше вечерта, аз имах среща с моите съученици, които сме били от първи до 8 клас. Аз напуснах по-рано, не изкарах всичките 8 години, но това беше характерно за мен, че не изкарвах пълния период. Но беше страшно интересно, наистина бяхме около 20 човека се събрали. Един организатор, Драго Нацев, Драго, голяма работа си в това отношение. И много странното е, че още тогава виждаш, че тогава
още от тогава си личи кой евентуално какъв би могъл да стане, как би могъл да се развие. Много странна ситуация, ако се наблюдават характерите и ако си спомняш, примерно, някои от чертите, които са били в тия деца, които сме били, пак казвам, от първи до осми клас става въпрос. Беше изключително приятно. Поздравявам ги всичките. Голяма работа сте. Много беше приятно, наистина. Другото нещо... Ама някакви пропуснати ползи. Да, това се мисли. Това нищо не казва за пропуснатите ползи от съучениците. Не, нямаше пропуснати ползи. Всичко е реализирано на момент. Всичко, да, да, да. Ти не си пропускал ползи. Както е, не дейте да опоръчавате така хубава са идея на цялото нещо. Само една скоба искам да отворя за тази толерантност, защото е абсолютно прав за това, което каза Юлиан. И има едно нещо, не знам дали сте забелязали, ако вие проявите толерантност прямо някой, ако на вас се прояви толерантност за вас, ако имате някаква такава ситуация, много често, ако след 100, 200, 500 метра вие трябва да проявите някаква така, вие го правите с добро сърце и с... Значи, колко е простичко. Значи да не се заяждаш един друг на пътя, а просто ако всички са толерантни в един момент с друг, наистина би могло да върви. За това, което сме си говорили, гледаш някой на мръщни, му се усмихваш и му кажеш здравейте или добър ден. Да, точно. Но някакси това кара и той да стане по-веден. Наистина всичко става, а до цялото шосе в един момент, вляво, отдясно, всички ленти, някакси става по-симпатични. Аз обаче, извън тая брънка, мен ми беше много интересна темата за пропуснатите ползи от ученическите години. Звучи парадоксално, но е интересна тема. Ами, имам случаи с мои приятели. Добре, и аз съм. Чух за един приятел. Късно е, няма обрат и път назад. Една реклама. Късно е. Продължаваме след това. Парадоксално се случва. Късно е. След малко чакам много готин актьор-пътешественик при нас на кафе, Иван Панайотов, но сега се връщаме към твоя колега Юли Вергов, който застана пред камерата ни. Много интересни теми. Криси, ти искаш да се върнем към пропуснатите ползи. Ами да, защото това е една много интересна тема и не си спомня да е била коментирана на нашия панел. Не. Сега, когато се каже да се възползваш от пропуснати ползи в ученическите години, звучи изключително парадоксално. Но всъщност е една доста често срещана ситуация. Защото в ученическите години първо много често се влюбваш в такива неправилни хора, неопитен си. Те се помнят. Важно е това първото влюбване. Още повече много хората се променят. Така променят се. В училище има случаи някой много забутен, захлупен и така нататък. И изведнъж става... Цвет тебе разцъпва много такъв... Грозното пате. Много знаваем. Грозното пате, да. Аз имам наистина много примери, много мои близки, които в училище въобще не се понасяха, не се и познаваха и които се възползваха от пропуснатите ползи в последствие. Все пак мисля, че това трябва да се случи на време, защото ако се чака, така да станеш на... по-зрява възраст, тогава вече не е интересно. Има много такива случаи. Да, много често се случва приказката с грозното патенце един такива моменти. В смисъл такъв, че като сме деца, нали, не забелязваме някакви данни, които биха допринесли за развитието на някои индивиди. Изведнъж на някакви такива събирания след 10-15 години идва едно зайче и тихо, боже, с това момиченце, къде сме гледали? Да, това е пример за това нещо. Ако ми видите снимката от ученическите години, ще припаднете. Постригана на паница, на мен не ми е пукало как изглежда, а явно и на нас въобще не ме пукало как изглежда. Снимки на Амбър Хърт и на много други известни кради Анджелина Джоли, включително в училище, не са били топа, нали, на кръстата. Изведнъж се случва... Важно после да си топа, Жори. Така. Това е положението. Да. Ти имаш ли пропуснати ползи от училище? Пропуснати ползи нямам. И искам да ви разкажа. Браво, браво на учениците от Перник. Браво. Браво, перничани. Браво. Благодаря. Гало, искам да разкажа за една тема, ми хареса на мен много, за ученическата любов, тъй като предполагам, че вие сте си я коментирали на панела. Да. Аз съм нововъвлечена тук. Да.
И за това искам да кажа за моята ученическа любов, защото те бяха две, между другото. Така, да, и двете са известни личности в България. Кой е? Когато бях много маничка, първата ми голяма любов, такава от телевизията, беше Слави Трифонов. Защото така. Аз бях най-високата в класа от първи до седми клас. И толкова много Гала, всички ми се подиграваха, казваха ми жирафа, защото бях висока с глава и половина на другите. И тогава гледах предаванията и само си казах, ето, за него ще се оженя един ден, защото той ще е висок повече от мен и ще мога да си нося токчета и никой няма ми се подиграва. Само да вмъкна, на теб ти е била ученическа любов, в Плевен беше гаджена една моя съученичка, така че... Къде е Плевен, къде е Перник? Да, той избра първолет. Това се прави. Но аз след това го замених с друг. Другата ми ученическа любов беше Руслан Маинов. Ти нямаш тип мъж. Да, бе. Аз нямам тип мъж. Слави и Руслан. Аз имам много различен. За въпрос е да ми хареса в момента, душевността. Да. В ученическите години обаче... ти хареса Руслан? Да. Хареса ми Руслан. Бях Гала Кол водеща, помощник водеща в едно предаване в Пернишката кабелна телевизия, Адреналин се казваше. И когато идваха гостите, ние нали така по-манички, задавахме такива по-нетрадиционни, по-естествени въпроси. И какво се случва обаче? Аз като го видях Руслан за първи път, бях на 13 години или толкова много ми хареса и ядохме зюмбюли. Аз се шегувам. Той за първи път ми показа как могат да се ядат цветчетата на зюмбюлите. Аз помисля, че е някаква метафора зюмбюли, разцъфнали неща, които... Не, Юли, не е тази метафора. Истински зюмбюл. Деня беше бял, деня беше лила. Това го казваш само за пред телевизията, че си яла зюмбюла. Е, тя на 13-то, тук е неудобно да говорим за ползи, от които се възползват. Обаче, виж, аз ето тук искам сега да обърна внимание, защото ученици сме, да речем, първи, втори клас. Да си кажем честно, всички сме се впечатлявали от външния вид на хората. Да, сега тук почвам. Аз бях приятел с него в първи клас, защото той беше много, много хубаво чувство за хумор, беше много интелигентен. Душата така, му вътре беше да, добра, смисъл, мила и нежна. Глупости! WTF! Как така? Смисъл, нали се сещаш? В началото си и после като някой ми каже, не, външния вид няма значение. Външния вид на началото. Като бяхме деца, даже естествено, че външния вид е много важен. Най-важен като си дете. Като си голям, но като си дете забелязваш някакви съвсем други важни черти в характера на човека от среща и най-вече в нещата, които може или не може едно момиче или момче. Като си дете, да. Да, като си дете. Примерно той може най-надалеч да се изплюе. Той има много готини сини дънки. Да. Той има на копия на малката красавица вкъщи. Като бяхме малки, това бяха нещата, които ми сгадува. Да, да. А пък някъде около... Той има пив в списание. В моят случай той е най-висок. Някъде около 4-5 клас нямаше значение как изглежда момичето. Въпросът беше дали е започнало да се развива като жена. Гърди, Даре. Кажи гърди. Дали има гърди? Даре, тоже много мъже и днес това се посвени. Ама точно това доказва тезата. Точно това доказва тезите колко са грешни тогава. Те са симпатични, детски. Обаче грешни критерии. И за това ти откриваш истината по-късно и се възползваш от пропуснато. Абе, Криси, това дето каза... Това дето каза Дарко Хич не е грешно. Правилно, Дарко. И аз така съм мислил, и аз така... Сидете детска планета. Някак така, си... зад са най-чистите същества. Искам да бъда бебе отново.